Здравейте, приятели, казвам се Ани и днес ще ви покажа книгата ми на Дрънджи, моят дневник, сама си го направих. И започваме! Така, започваме с книгата на Дрънджи. Много съжалявам, че снимам на сиво, но просто ще е по-гуд. Добре, започваме с книгата на Дрънджи. Съжалявам, че ви е на сиво, но този лоб ще го отлепя. Ще си го залепя на шкафа. Да, ето. Дневникът на един Дрънджи грешници, дневникът на един Дрънджи грешници. Всъщност пише, тя е издадена от Джеф Кини и е уникална книга. Всъщност аз съм прочела малко, но според мен е доста уникална. Добре. Сега започваме с това. Това е Дрънджи, майка му, Раули, кученце и това е Родрик, неговия брат Мани и баща му. Да, аз имам две, сега ще ви донеса едната. Секундичка. Съжалявам, че съм забравила разделителят на тази книга. Добре, сега тази малко ще ви покажа. Това е нейният разделител. Само да сложа секунда. Ето. Всъщност може ли да не ви го покажа? Ето разделител. Да, добре. Така, започваме с тази книга. За мен лятата ваканция общо взето представлява 3 месеца изпълнени с чувства за вина. Само защото времето е хубаво, всички очакват да си навън по цял ден и да лудуваш или нещо подобно. Ако станеш вкъщи една секунда, хората решават, че нещо не ти е наред, а истината е, че аз винаги съм си падал до мушар. Обичам да си прекарвам лятата ваканция пред телевизора, играйки видеоигри с пусната завеси и за гасени лампи. Това е юни, не пише дата. Така. За съжаление, представата на мама за идеална летна ваканция се различава от моята. Добре. Сега първото нещо ще ви покажа тази книга на Дрънджи. Тя са твърди корици и е книгата в пленна снега. Дневникът на един Дрънджи в пленна снега. Само, че винаги съм се чудила защо, що е зима и е с къси ръкави. Винаги съм се чудила на тази работа. Добре, сега ще ви покажа и нея. Всъщност тя е по-твърда и по-скъпа. Няма значение. Добре, ето. Тук са изобразени Дрънджи, Мани, Раули, Родрик, майката, бащата и Алфредо, неговото бебе, не знам недокъде мога да го е донесъл. Съжалявам за този пръстен, ако ви пречи. Така, сега ще ви покажа другите книги, издадени от Джеф Кини. Дневникът на един Дрънджи, дневникът на един Дрънджи Родрик командуе, дневникът на един Дрънджи чаща брала и дневникът на един Дрънджи горешници, дневникът на един Дрънджи кръсната истина, на Дрънджото направи си сам книга. Следващата книга в поредицата Day Boy of Whip Kid Dr. Mel. Тя всъщност тази е последната. Шеста книга. Тази сега ще ви кажа, мисля, че беше четвърта. Да, четвърта е. Аз трябва да взема пета, първа, втора. Сега ще ви кажа. Пета, първа, втора и трета книга. Значи пета, първа, втора и трета. Мисля, че пета. Не знам коя беше обир. Да, много са забавни, добре. Сега ще ви покажа дневникът ми. Всъщност, когато рязах ето тези буквички тук, това ми се получи като корабче, затова се го добавих и го налепих. Така, съвсем интересно, вътре нищо не съм писала. Затова сега точно няма да ви показвам, когато започна да пиша нещо интересно тогава. Добре, приятели, искам само да ви покажа една песен, която доста ме вдъхнови. Вече нямам от 4 минути и 35 секунди. 42 вече. Да. Песента е много готина. Тя е на Гери Никол, Ела и си вземи. Малко ще е тихо.
Всъщност това е песента. Секундичка. При вас може би е сиво, а при мен не е. Това е мир. Мир. Да, няма да се знае цялото. Не може да... Добре. Така. Сега. Искам последното нещо, което ще ви покажа. Ще снимам само до 9 или 10 минутки. Не до 10. Какви 9, какви 10, да. Добре, значи. Ще ви покажа кой клип от YouTube много ме вдъхнови. Всъщност една от любимите ни влогарки. Много ме вдъхнови този клип, наистина много. Не знам как се казва, не мога да го прочета. На Румяна Илиева. Да, това е Руми и това е Мими. Да. Така. Също ме вдъхнови и ето този клип на Стела Такова. Секундичка, много. Това е на Руми. Сега ще го покажа. Съжалявам. Аз Стел и днес ще бъде на тема фитнес ручин, т.е. фитнес рутина. Също искам да кажа, че това ще бъде колът. Добре, хора. Вече нямам батерия на таблета, за това и ще сложим клипа. Да. Ако ви харесва, просто ми дайте един палец нагоре. Абонирайте се, коментирайте. Чао!